кабинет или нет? Здравейте, аз съм Сашо и не съм икономист, но не съм и политолог. И както повечето други неща, които не съм, наистина не виждам нуждата човек да бъде, за да можем да правим някакви наблюдения и да си вадим разни изводи и заключения. Като, например, в сегашната политическа обстановка, днес вече на 1 юли 2024 година, когато ГЕРБ вече са предложили кабинет на малцинството, като мисля да шерна един екран, един момент. Само че така, виждаме вече сайта на ЦИК, където са публикувани резултатите от изборите за народни представители от 9 юни. И както виждате, вие с вашия избор да отидете да гласувате или да не, отредихте така, че най-голямата парламентарно представена партия сега е ГЕРБ с 68 мандата, следвана от Движение за права и свободи и ДПС с 47 мандата, това са депутатски места в парламента. И на трето място Продължаваме промяната с 39 мандата, Възраждане с 38, БСП за България с 19 депутата, Има такъв народ с 16 депутата и Величие, изненадата, новите с 13 мандата. Сега мисля да спра да шервам този екран, но да шерна друг след това, тъй като вече имаме съставени парламентарни групи и вече дори имаме двама независими народни представители, като искам да разбера от кои изглежда като че ли един депутат от Движението за права и свободи е станал независим, а също и кой още, от коя друга партия? Изглежда също и от БСП за България един депутат вече е станал независим към момента. Ако рефрешна този прозорец, дали няма се окаже, че днеска все още са само двама независими. И така, гледайки тази ситуация, сега някои от нещата, които ще кажа, не съм си ги измислил аз, ами ми ги е казал друг човек, който предпочитам да не цитирам в момента, защото предполагам, че и той би предпочел да не го назовавам по име. Но все пак, с сегашния си брой депутати, 68, ГЕРБ, няма да имат възможност да съставят сами кабинет без никаква подкрепа. При първия вод на недоверие този кабинет би паднал, дори и да бъде подкрепен сега от други политически сили. Но нека видим какво става. С 68 депутата, това е далеч под 120-те, даже 121 необходими, за да има едно правителство, необходимата парламентарна подкрепа, за да продължава да бъде стабилно. Дори и с 46-те депутата от ДПС, ако те окажат подкрепа, това означава само 114 депутата за подкрепа на едно правителство, което може да не бъде достатъчно дори кабинета да получи подкрепа, за да бъде сформиран, а дори да бъде съставен в последствие при първото по-сериозно разклащане и вод на недоверие да бъде свален. Но сега идват нещата, които ми е казал друг човек, които не съм сигурен и аз доколко е така, доколко очаквам същото. Но представете си, че парламентарната група на Величие не влезе в зала при гласуване. Въпреки че днес излезнаха слухове, че Ивелин Михайлов Истината, неформален лидер на партия Величие, е обявил, че партия Величие ще подкрепи ГЕРБ за съставяне на правителство. Но искам да погледна дали това всъщност бяха слухове и чул се също, че профилът на Ивелин Михайлов във Фейсбук бил хакнат, където той всъщност във Фейсбук обяви тази подкрепа. Да видим дали това също е така. После Ивелин Михайлов от Величие призвава за подкрепа на кабинета ГЕРБ. Той твърди, профил ми е хакнат, новина от преди 6 часа от Нова телевизия. Добре, за момента не приемаме за фактическа информацията, че Ивелин Михайлов със сигурност е призовал за подкрепа на ГЕРБ. Така, но ако Величие не влезнат в парламента при гласуване на правителство, това означава, че от
без тяхно участие в залата. Това означава само 227 депутата, което означава, че трябват само 114 гласа, за да мине едно правителство. Това означава, че гласовете общо на ГЕРБ и ДПС биха били точно достатъчно, 68 плюс 46, биха били точно достатъчно, за да се избере едно правителство, защото това са точно половината от 227 плюс един депутата. Сега, винаги може някой депутат да не се яви, да отсъства, също може някой друг да гласува въздържал се. Представете си, примерно, не съм сигурен възможно ли е, но да допуснем, че ИТН се въздържат. Всеки, който не влезе в зала и всеки, който се въздържи, намалява необходимия брой гласове за сформиране на правителство. А после дали това правителство ще издържи, е под въпрос. На мен сега никак не ми е нужно правителство на ГЕРБ, било то правителство на малцинството на ГЕРБ, или пък с подкрепа на ДПС, която подкрепа естествено не би била безвъзмездна, което ППДБ не можаха да разберат и не схващат, че тяхно правителство, колкото и да е траяло, то е с подкрепата на ГЕРБ предишното и естествено тази подкрепа няма как да бъде безвъзмездна. Или пък правителството на ГЕРБ в явна коалиция с Движение на права и свободи. Въобще на мен в момента не ми е нужно правителство, предполагам и на вас. За какво ви е правителство? Такова едно правителство би било водено от ГЕРБ, подкрепено евентуално от ДПС, доколко тази подкрепа е сериозна и сигурна и на какво разчита, от какво зависи и доколко е надежда и доколко би устояла. Това са други въпроси. Ако не се състави правителство с първия мандат на ГЕРБ, което на мен въобще никак не ми е нужно, не виждам кой би подкрепил правителство с втория мандат, с мандата на ДПС. А оттам нататък Радев не е длъжен, президентът по Конституция не е задължен да предостави третия мандат за съставяне на правителство на третата парламентарно представена политическа сила. Може да го предостави на която иска парламентарно представена политическа сила, включително и да спази традицията и да го даде на БСП, които отиват лека по лека в канала и колкото по-скоро БСП спре да бъде парламентарно представена политическа сила, толкова по-добре. Но възможно е на тях, възможно е да следва последователността и да даде третия мандат на третата политическа сила. Възможно е дори изненади, като да го даде на Възраждане, на ИТН или пък дори на Величие. Изобщо президентът е свободен да даде третия мандат, на която иска политическа сила в парламента, като дори не е длъжен и да не го даде пак на ГЕРБ или на ДПС. Както и да е, очакванията ми са, поне на мен, че кабинет нет. Както и да е, толкова по това видео. Ако ви е харесало това съдържание, ударете му един палец отдолу, кажете на YouTube алгоритмите, че ви харесва. Оставете ми един коментар да ми кажете отдолу колко е важно всъщност да се състави според вас правителство и какъв исторически компромис са направили ППДБ, като управляваха 9 месеца в сглобка и с подкрепата на ГЕРБ, колкото и да твърдат всъщност, че лелите на ППДБ да отричат, че е имало коалиция с ГЕРБ. Абонирайте се към канала, още видеа ще има скоро. Също в описанието на това видео ще има възможности и начини да подкрепите този канал да се развива и да расте. И до следващия път. Чао!